И си дала на пауза. Не. Цялото видео говорило до сега. Значи, това е много интересно, аз това не го знаех. Например, че всеки месец, когато имаш цикъл при нас, момичета на цикъл, веднъж се отделя от десния яйчник, веднъж се отделя от левия яйчник. Когато функционират на двата правила. Ако не функционират, там вече се получава, примерно, липса на такова. И си не нуждане. Не разбрах. Само какви неща говорим в час. Не! Да. Сега това се това нещо. Вампир ли ще убиваш? Да, защото ще ви ще убия. Сега това нещо... Макар си виждала да бъдете идеи. Не сте добре. Не се ми остава. Според мен е хубаво да се покаже нагледно в интернет, сигурно има такива филмчета, за да се види как точно се освобождава това. Не Значи, мъжте, точно като казали, на Луната и според фазите на Луната ще съобразява и цикъла на Земята. Свързано е с това. Те са русалки. Като моя колко ще ги бъде. Клаус ли ще убиваш? Значи при овулацията, какъв е... Аз не знам цяло да го ще убия. Когато вече клетката яйцеклетката е готова, всъщност при овулацията мисля, че може да се осъществи, нали, жената може да бремени. Тя е готова вече, озряла е яйцеклетката. Дошло е времето. Да. Тя попада вече в маточната тръба. Оттам и за бебето. Не излиза в маточната тръба. Това се казва извън маточната тръба. А, да, дето ако нещо стане. Там. Това е, кой е доста, сега ще убия. Не знам, не ще убия. Там да не... Не.